често първолаци ни наричат. С насмешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Така ще бъде, но за кратък срок, и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите учете не от нас да получават. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С насмешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само